Здравейте от четвъртото издание на подкаста на BoецBG, Боен клуб. Тук с колегата Десо ще обсъдим най-интересното от изминалата седмица. А то доста интересни неща имаше. Само преди това искам да отбележим и къде се намираме в фитнес клуб Атлетик на Черни връх. Благодарим на нашите любезни домакини, че ни предоставят това студио, което тук с колегата сме си стъкмили, така да кажем. Така че, ако имате нужда малко да поспортувате, Атлетик Фитнес е вашето място. И нашето всъщност. Абсолютно. И знаеш с какво ти предлагам да започнем? То имаме едно грандиозно събитие. С теб бяхме миналата седмица. Просто аз на такова друго събитие не съм бил от години, да не кажа. BKFC 58. Абсолютно. Едно впечатляващо, интересно събитие. Аз за първи път гледам такова нещо на живо и останах впечатлен, леко уплашен даже. Направо беше наистина уникално събитие. Аз като разказвам на хората къде бяхме и да много от тях не ми вярват, че ние, помниш, пребрахме се горе до около 1:30-2 часа. Аз лично си бях вкъщи поне тогава. Опитах се да си легна да се заспа нормално. Не мога, братче. Държи ме адреналина. Аз буда се няколко пъти с мисъл за мачовете, ще кажа човек, че аз съм се бил. Направо беше толкова зареждащо. Страхотно събитие. Искам даже и да минем и през мачовете малко да обсъдим. Заслужава се. Да, имаше много зрелищни битки, много кръв. Винаги съм си мислил, когато човек гледа едно такова събитие по телевизията, ударите изглеждат някакси много по-леки. Обаче, когато човек е наживо и е до ринга, наистина всеки удар се чува по един стряскащ начин. На това да чуеш как юмрук спира в глава по този начин. Много хора, които не гледат този тип спортове, знаеш какво си мислят? А, това са ахмашки боеве, нали, крачмарски истории. От една страна разбирам ги, що мислят така, защото в крайна сметка няма почти никакви да, протектори и неща, но има доста правила. И разликата да видиш да се бият хора в кръчмата и да видиш професионалисти как го правят на ринга е от тук до... То небето е ниско дори да го кажа. Еми да, и там повечето бойци, всеки е отишъл с идеята, след като е разбрал, че има този матч, най-вероятно доста се е подготвил. А след пак говорим за професионални бойци, не с една среща. Така че наистина момчетата, бих казал, доста професионално, всеки един двубой показаха класа. Имаше момчета от, с профил на ММА бойци, боксьори, хора, които сте зали в ONE, в FNC, в Сенши, дори Живко Стоименов мисля да изкоментирам също неговия мач, за съжаление, нали, той загуби там. Но искам първо да почнем с главното събитие, защото ето там ми напълниха душата Тони Маркулев и Калоян Колев. Твоето мнение ме е интересно. Беше наистина голям двубой. За Калоян битката да тръгна много зле, след това и завърши много зле, но за първи път виждам човек след два доста тежки нокдауна да се събере по този начин. Наистина на мен той ми направи голямо впечатление как наистина когато човек желае силно да се докаже и да стигне до победата, как може след толкова тежки удари да се съвземе и да успее да продължи битката до край. Според мен въобще не мина през главата му да се откаже, да падне, да потърси, нали, по-лек изход от тази битка, но машина. А за Тони страхотно представяне. Направо доста класен боец с много опит и го показа на ринга на BKFC, че ги умее нещата. Той май си и тръгна с 7-8 аркади, нещо подобно, но за Калоян ми е така по-важно да отбележим нещо, защото и в предните битки видяхме в галата, че имаше момчета, които се отказаха след няколко удара. Но той пък точно показа какво значи да си истински професионалист. Хумрара щеше да си го пребере така или иначе, едва ли организатор ще му казва, а ти след първия нокдаун, нали, що не се изправи. В крайна сметка можеше да си приключите там нещата. Ама беше решил да излезе и да покаже на какво е способен. Не съм сигурен, но мисля, че имат и бонуси за победата, което сега в крайна сметка да, може да е стимул, но когато лицето ти след това е така пихтия, каквато беше неговото, адмирации, Калояне, ако ни гледаш, невероятен боец си, продължай същия дух, ти си бе наша гордост, аз много харесвам. Да, много добро представяне и битката им е в топ 5 на BKFC. Топ 5 главни събития. Главни събития, да. Наистина уникална битка и там съпоставката преди мача и след мача, ако ми сложим по една снимка, разликата беше стряскаща. Майка им няма да ги познае просто, 100%. Това беше да, ужас. Но знаеш там какво ми беше много интересно, това го видяхме и при да, Живко мача. Хората, които са с профил ММА, забелязали как в кризисни ситуации започват да търсят клинча, започват да търсят, нали,
За бокс с голи ръце става мръсна игра, но в ММА са неща, които просто това е начин да се измъкнеш. Той имаше една ситуация, където мисля, че при втория нокдаун тръгна буквално в корема на Тони, да се хваща за въжетата. Малко мен това ме ядоса в началото, но всъщност това е начина да се спасиш. Иначе другия вариант какво е? Да изчакаш да те довърши. Може би е инстинкт това. Абсолютно при положение, инстинкт. Че имаш много битки, а реално добре, че имаш такива моменти, според мен, ако не го беше хванало, имаше на няколко пъти първия рунд, колената му омекнаха доста сериозно и само клинча го спаси. Така че и пак е инстинкт, но смятам, че хората, които са занимавали по-дълго с бокс, им е доста по-удобно в BKFC. О, пролича си много. Имаше няколко момчета, които си бяха класически боксьори. Даже единия беше българин, сега ще го открия и ще му кажа името, защото заслужава момчето. Просто си личи как при тях поведението е съвсем различно. Но пак, нали, тук излиза се едно постоянно критикуемо, нали, хората, които не разбират, но ние всъщност тук сме с теб, сме малко и за да образоваме хората, които не знаят за тези неща. Така че е важно да отбележим. Когато си боксьор, стойката ти е една. Когато си ММА боец, стойката ти е коренно различна. Абсолютно. Най-малкото, като се замисли човек, в бокса имаш право да удръж съперника си от пояса нагоре. В ММА горе-долу само слабините са предпазени. Естествено, тила е предпазен във всеки един спорт, защото тила е най-деликатното място и там трябва да се пазят момчетата и момичетата. Но ето, Илиан Адрианов, Илиан е прекрасен боксьор, просто като го видях това момче как излезе, беше напълно наясно какво се случва и излезе и си свърши работата, ако не греша още в първия рунд, първите няколко удара. Да. Така че боксьорите тук, който и да влиза с такъв профил, има доста голямо предимство, защото няма нужда да претъпява инстинктите си. Единствено му липсват ръкавиците. Да, а Илян и на мен направи много добро впечатление. Младо момче, в страхотна форма. Това показва, че наистина е професионалист и отделя внимание. След това видях организатора на BKFC, отиди специално при него, поздрави го, така че наистина останаха хората много доволни от играта, която показва, от стила му, от към дистанция. Не мисля, че само един удар допусна, малко го бяха поразкърви, имаше малко кръв по неговото лице. Реално с голите ръце е достатъчно да те докоснат веднъж. Да, това го видяхме. Да, видяхме го многократно. Не мога да повярвам колко лесно се получават аркадите. Направо беше... Ужас. Имаше една дамска битка, Шейфер срещу граф, германки. За пръв път германка печели да матч и за пръв път жени се бият в европейската дивизия на BKFC. Струва се да ги отбележим само, нали, като някакъв факт. Те направиха също атрактивен матч. Аз лично винаги много винаги съм харесвал женските боеве. Може би защото прага на търпимост на болка при жените е по-висок. Това е чисто биологично и така, нали? Тук не е въпрос на сексизъм. И при тях често се получават такива атрактивни битки, но пък видяхме голяма разлика в класите между. Абсолютно, да. Доста по-добра беше Шейфър. Да, Шейфър. Класа, играта е с крака, от към дистанция и при нея ми направи впечатление. Тя 100% имаше стратегия, която следваше. Доста често търши ударите в тялото. Опонентката и накрая на първия рунд, когато и приключи срещата, имаше сериозни щети по ребрата. Това да, рядко се вижда всъщност в боевете с голи ръце. Да. Аз така, доколкото съм гледал, нали, сигурно от десетина гали вече, акцентират си върху главата, защото там щетите винаги са и най-видими. Но да видиш някого да го нокаутират в рамките на 3 рунда по 2 минути с удари в трупа, това се изисква майсторство. Абсолютно. И пак много добра тактическа игра показа. Аз наистина останах впечатлен от нея и смятам, че нея след това и представяне, смятам, че я виждаме отново в тези боеве. Има бъдеще, съгласен съм. Аз лично бих се радвал да я видя и в малко по-сериозни двубои, малко по-напред дори в бойната карта, защото тя беше, мисля, че последен матч от подгряващите. Един друг матч ми направи много добро впечатление. Ангел Петров и Фелипе Майя. Бразилеца, който имаше един белек през гърдите. Обърнали му внимание? Да, той се оказва от боеве с ножове. Да, в интервю при колегите от ММА и БГ той това разказа, че в детството му, да не кажем, изобщо целия му живот в Бразилия е преминал в този тип боеве с ножове, с голи ръце на улицата. И този човек падна, не знам, в 3-4 нокдауна ли? И накрая продължаваше и продължаваше напред. Направо страхотно сърце. Аз такива бойци много харесвам, защото това е всъщност да си професионалист. Да, нямаше много качество. Малко не ми хареса това, че е хаотичен в ударите си, той но пък сърцето му го водеше. Абсолютно. И пак също много атрактивен боец, много удари и пое. А опонента му, Ангел Петров,
Първите два рунда, невероятен. Ние бяхме, имахме чета да сме много близо до ринга. След третия рунд и двете му ръце бяха станали ето такива. И на него му беше много трудно. Това три рунда да трябва само да се пазиш и само с единични удари. Не знам, също голямо сърце. Интересно ме при него какви са щетите в ръцете, но извода и много да биеш в този спорт, и много да ти бият, не е добре и в двете позиции. Не може да. Просто да, ръцете му изглеждаха на ангел, да е ужасно. И двете. Между другото, той пък ми направи най-много впечатление с стратегията. Не знам дали обърна внимание, той през цялото време обичаше да влиза втори. Той изчакваше съперника му да дойде, да тръгне, нали, да замахва така по-мощно, защото бразилецът търсеше мощните удари. Нашето момче с малко откоси, апъркът. Откоси, комбинация, двойна, тройна. Прекрасно му се получи през повечето да случаи, но в един момент, дето, както ти само отбелязваш, отсреща, ако съперника не иска да се откаже, изведнъж ръцете започват да отказват. Да, и страхотна също още един боец, който показа, че в този спорт трябва и много да се мисли. Не можеш да тръгваш само напред, да търсиш силните удари. Абсолютно трябва да имаш много добра тактическа игра, най-вероятно много добра тактическа подготовка за самия матч. Да подготвиш, да имаш план А, Б, С, че не винаги... Въпреки малкото време, с което разполага, 2-минутни рундове. Да. Искам, нали, ние, за съжаление, няма да можем да обсъдим всички матчове, просто времето, нали, няма да ни стигне, защото имаме и други неща да коментираме. Да. Но имам поне още два, които мисля да им обърнем специално внимание. Един е Юнус Батани, Живко Стоименов. За съжаление, българина загуби в четвъртия рунд, той трябваше, нали, да се оттегли с технически нокаут. Ето там видяхме най-голямата разлика в различните стилове. Единият е боксер, другият е ММА боец. Ти какво ти е мнението специално за Батан, пък аз ще кажа после за Живко? Батан, чисто физически уникален боец. Наистина се откроява, показа доста сериозна физическа подготовка и откъм издръжливост. За стратегията му беше, пак успя, изчака неговите моменти. Първия рунд не беше кой знае колко интересен, не падаха тежки удари, но доста даже добре... и много се пазиха. Да, но все пак смятам, че това турчина успя, може би това му е била и стратегията, да види, да усети стила на Живко, да усети на каква дистанция да играе, и вече след втория рунд успя да нанесе доста тежки удари, доста лоши контри вкара, но бих казал наистина от бойците, с които направи така тактически една от най-добрите битки. Обърнете внимание, тук ще ви покажа, някъде ще лети около нас физиката на Юнус Батан, обърнете внимание на бицепса му. И ето при мен какво значи от дюнери, а при този човек, той не знае дюнерджиницата изобщо къде, убеден съм, просто аз му гледам бицепса и не мога да повярвам, че има човек, който да може да е толкова изваян и да не е културист. Адмирации, феноменален боец. За Живко искам да обърна да внимая, както ни казах. Аз малко съжалявам, че той се съгласи да се бие в тази битка, защото самочувствието му сигурно ще пострада. Феноменален боец е в ММА средите, но тук като че ли не е неговото място. Малко неговия стил подхожда повече на влизания в краката, той обича да се бори, обича нещата да загрубеят в чисто физическия аспект, а когато трябва да спазва ето тези правила, винаги да има някаква дистанция, винаги, нали, не може да седите в клинчи да се биете. Тук отсъстваха горе-долу 50-60% от силните му качества, бяха ограничени от правилата и много ме е яд за него. Той каза в последствие, че иска пак да се бие в BKFC. Най-вероятно ще го видим там, но аз лично искам да го гледам повече в ММА. Абсолютно. При него той използва много приеми от борбата, обича много боя в стойка и наистина, реално тук вече бокса трябва да е на много по-високо ниво. И при него имаше няколко обърквания, тръгваше доста ниско, седеше и по този начин пое няколко много тежки удари, точно при засечки, когато се навеждаше и имаше няколко много сериозни засечки отдолу. Батан беше просто, наистина, просто беше по... Една проста разлика. Единия беше изправен, другия беше наведен. Да, и не защото е някаква тотална тактическа грешка, просто различните стилове си изиграха ролята. За съжаление, Живко не можа да изкара до края на матча, трябваше да се оттегли. Той падна в колко 3-4 нокдаун, да. Мисля. И дори тогава прояви характер в един момент, разбираш, че просто трябва да каже стига. Последният матч, който от BKFC 58 искам с теб да обсъдим, е психопата срещу убиеца. Виж какви култови прякоря, дори на психопата ми е топа. Васо Бакучевич, ако не греша му е фамилията, сърбин,
феноменална балканска звезда. От всякъде този човек е шок. Абсолютно. Аз лично очаквах по-атрактивна битка. Там мисля, че не се стигна до нокдаун. Имаше нокдаун в втория рунд, ако не греша, успя да свали египтянина. Да. Но не Рамадан беше, Номан. Не бих сложил тази битка дори в топ-5. О, със сигурност просто двамата бяха шоумени. Мен да, но се получи, да, наистина от към. Да, да, Васо е така. Да, Васо просто дай му камери и той човек е готов да ти изкара. Имаше, да, и игра с публиката много. Наистина беше много интересно за наблюдаване. Нямаше да. Спектакъл, е чисто бойно, но публиката остана доволна да. И отиват му подобен тип боеве. Психопата, човече. Просто по-готин прякор, не знам, на Нгану хищника ми е един от любимите. На Васо психопата. Ти имаш ли някакъв любим прякор сред тия среди? Ами, не съм се замислял, в момента не мога да се седя. Просто не знам. Феноменален. Мен много ме кефи чам. Че сигурно ще му проследим и нататък кариерата, макар че тя вече е в зените си, но не е обявил скоро да се пенсионира, така че чакаме от него още новини. Ами, мисля, че с BKFC-то до тук минахме през всичко по-важно. Имаше и други интересни моменти. Да, доста останалите момчета, да. За всички момчета, които се справиха, адмирации. Само това феноменални да атлети. Аз лично бих гледал с удоволствие всяка следваща подобна гала. Но искам с теб да вече да имаме малко време да обърнем внимание на другите важни неща. Някакви събития през уикенда, на които да сте направили впечатление? Да, имаше UFC, в което Роуз Наманюнес постигна първа победа в категория муха. Това е една от любимите ми жени в UFC, но за съжаление е много трудна победа. Не знам, в тази категория не върви особено много, но първата победа е факт. И вече при малко по-тежките е по-различно. Тя допусна една загуба в първия си мач срещу Манон Фиоро, ако не греша, в Франция, когато беше UFC-то. Тук сега, знаеш какво ми да прави впечатление при нея, че изобщо в мача с Рибас сякаш беше по-активна, през цялото време беше водещата в октагона и изведнъж накрая толкова категорична победа от съдиите. Един човек, който не разбира, би си казал, бе, добре, защото Камалко е още тиха. Всъщност не е така. Ако се вгледаме в детайлите, ще видим, че Роуз през цялото време тя следи какво прави опонентката ѝ. И това, че някой симулира активност някаква, че пуска удари, това не значи, че те влизат. Това не значи, че те нанасят щети. А по-важно е да вкараш малко качествени удари и да знаеш какво правиш през цялото време, дори като дойде време за борба. Доста интелигентно игра Роуз в срещата. Аз се надявам наистина да стигне до големите битки и до шанс за титлата. И показва едно израстване чисто тактически. Тя е една от жените с много голямо сърце. Винаги търси победата, винаги смело напред. Никога не съм я виждал да се движи назад, но този път избра тактически да бъде да играе по-грамотно и се получи. Първата победа е факт. Това, което си говорихме с теб, пика на бойците в бойното спорто е да след 30 години. Между 30 и 40 години хората са в най-добрите си да така момент изкарват. Тя мисля, че е на 31, 32, нещо подобно, така че те първа ще жени успехи. Аз пожелавам успех, защото също я харесвам много. Цялата гала имаше някои любопитни моменти, но не мисля, че се струва така вниманието в детайли, защото аз и друг път съм казал, тези гали Fight Nights на UFC са повече пълнеши място за изява на второстепенните герои, така да кажем. Но Роуз определено си струваше вниманието. Адмирации, първа победа за нея, ще чакаме още. Мисля вече, знаеш какво да обсъдим. Нещата, които предстоят, защото предстоят някакви много готини работи. Да. И най-готиното е първа тая седмица, този уикенд в събота и той пак в София. Братя Пулеви се завръщат в България. Абсолютно, това е двубой. Не веднъж се е показвало, че българите обичат двамата братя. Надявам се залата да бъде пълна. За съжаление там имаше малко смяна на опонента на Кобрата в последния момент. Битката с Чар пропадна. Доста жалко, аз лично се надявах да премерят сили. Уви, Чар, много тежка контузия, попаднах в интернета, даже в BoxBG клип на самата операция, скъсан бицепс, изглежда много неприятно. Ужасно е, това е така гадна контузия. То буквално в последните етапи от подготовката му е дошло, но тук ето пак и при него почва да се лечи, че пък той е в зените на кариерата. Той е на 38-9 години, ако брат е на 42. За съжаление, няма да имаме още много време да им се радваме. Дали, айде, ние от българска гледна точка ще стискаме палци Кобрата да се задържи още година-две. Но е време и той да се ориентира. Надявам се, че ще завърши с победа. Не обявявам, че ще приключва скоро. Така че матча срещу, знаеш кой ще му е съперника?
Един украинец с култов прякор, Хълк. Ще кажа човек, че всеки втори вече се кръщава Хълк. Игор Шевадзуцки, ако прочитам правилно името му, на хартия интересен опонент. 11-1 статистика, но де-факто е човек, който не предизвиква особен интерес, за съжаление. Даже не е в топ 100. Гледах в ранглистата, мисля, че е на 163-то място. Много е назад. Просто Кобрат отдавна не се е бил с подобни съперници. Но какво се прави? Всички в момента в тежка категория, водещите имена са заети. Арабите обраха, дето се казва, каймака, направиха някакво гали. И сега за тия хора идва време и за почивка. Кобрат има своите амбиции за шампионска титул още. За съжаление става все по-трудно всяка изминала година, но такива матчове биха му подобрили поне малко статистиката. Да, но все пак човек, срещу който се изправя, никога не трябва да бъде подценяван. Тежко момче е, голямо, тежко, така че, както видяхме, всеки удар може да бъде фатален, така че се надяваме Кобрат максимално събран, концентриран. Най-вероятно, когато такава битка попадне в последния момент, едва ли се отразява много добре на боеца психологически това, но се надяваме да не се отрази. Кобрата е достатъчно опитен, достатъчно е врял и кипял, така че се надяваме да подходи сериозно към това голямо и силно момче. Това съм сигурен. Той е доказал, че има и здрава брадичка, така че аз не очаквам да се стигне. Дори ако има някой случайен удар да попадне в брадичката, той ще успее да се изправи, да продължи и да си свърши работата. Видяхме го при Тайсън Фюри с Нгану. Да. Така че такива опитни здравеняци като Кобрат определено знаят какво се прави в такива ситуации. Така че аз не очаквам нищо друго, освен чиста победа. Не очаквам да се стигне до точки. Съдиите едва ли ще решават нещата. Някъде от порядъка на 7-8 рун би трябвало нещата да приключат за украинеца. И аз даже може би виждам малко по-рано 5-6 рунд. Кобрата най-вероятно след като... То всички сме гледали Фюри срещу Нгану, но не вярвам да си прави тънки сметки и да гледа да го остави до края. Още повече е човек, който все пак си идва от бокса, не е някой те първа да му вагда, не знае какви са му качествата. Брат му Тервел ще се бие срещу един канадец, Роли Ламбер Фогум. И в двата матча ще има заложени титли, само че те са от тези второстепените, които би трябвало да ги превърнат в задължителни претенденти за световната титла. Но отлично знаем вече през годините в бокса, че задължителен претендент не означава, че ти се биеш близките година, две, три, ако не и пет, както е Филип Хъргович, ако знаеш, той от 2020 е задължителен претендент на IBF. Така че, тежка съдба. Титула все пак, нали, винаги е хубаво да има някакъв залог, но малко идват в повече понякога. И все пак би било готино и двамата да си тръгнат с един колан. Абсолютно. Матча е в България. Смятам, че публиката, това ще бъде един бонус за тях. Дано да спечелят битките. И всяка победа е важна, тъй като не знаеш какви хоризонти ще ти отвори една победа. Никой не се знае. Винаги може да се превърнеш в претендент. Случват се контузии, както виждаме, не рядко. Така че никога нищо сигурно няма. Да, тук виж, на някого му се обадили така от тях двамата седмица, две преди някой важен матч да заместят. Абсолютно. Не се случва рядко това, така че наистина шансът е на лице. Фюри го видяхме, нали? На арабския шейх, какво му да, как втори път се случи, без значение при какви условия да ви отложим матча, имаш неустойка. Така че ето един такъв подобен пример. Ти подготвя ли си нещо друго по-интересно да кажем на хората? Ами смятам, че най-интересно, което успяхме да прегледаме за тази седмица. О, не, аз имам още две неща само, че. Едното е много, много голяма и важна новина за българския кикбокс. Теодор Христов, наш много добър приятел, познат ни е от времето си, когато се създаваше в Сенши, как го казвам, сякаш е било преди 10 години. Той на 23 години, подписа миналата година с Глори и ето сега излиза за да се бие с световния номер 3 в полусредна категория. Само за да не му объркам името, Джей Овермер, нидерландец на 18 май. Двамата ще бъдат в подглавната битка. Така че ми е любопитно ти да с Теди, не знам, имаш ли възможност да се запознаеш покрай сенищата? Не съм бил когато е бил, но гледам кариерата му, бих казал, изкъсо. Страхотен боец, надявам се да завоюва още една победа. Показва, че може. Вече има доста битки с доста сериозни имена в кикбокса. И вярвам, че постигне победата и се надяваме следващия матч, защо не е за титлата. Той точно това и да каза. Теди е
не сега да не прозвучи, сякаш го следа през целия му живот, как се е развила кариерата му. Горе-долу от година и половина имам наблюдения върху него. И още първият момент, който го видях, забелязах, че в него има огромен потенциал. Тогава беше още 21-22 годишен. А видях, че той играе не само със сърце, разполага с много техника, изключително атлетичен е. И съм сигурен, че точно тези качества говори са видяли и при него. Изгледали са му някои изяви на Сенши и са решили, че това момче си струва шанса. Той постигна една голяма победа срещу един от своите идоли в детството. И от тук насетне му предстои за него само хубави неща, защото Токувиш победи номер 3 в ранкинга и това го превръща в претендент за титлата. И той сам го казва в едно интервю в Спортната джунгла, че това му е плана. Мести го, защото той влиза, ако не греша, от седма позиция. И при победа на номер 3 отиваш на трето или четвърто място. Определено подхожда много смело. Даден му е шанса и той просто го е сграбчил. Така че аз съм сигурен, значи се чувства подготвен и вярва в победата, което е много важно. И се надяваме да си я постигне. Стискаме му палци, ще следим какво се случва около тази гала в Ротердам, в Нидерландия. Има горе-долу около месец и половина до тогава, така че доста неща могат да се променят. За финал искам малко пак да се върне в бокса и знаеш ли защо? За мен най-вълнуващия матч тази година не е Фюри срещу Усик, не е Джошуа Нгану, без значение всички останали, които до сега сме видяли, Канело и Монгуя. Двама мексиканци. Това ще е феноменален сблъсък, не знам твоето мнение какво е. Кой от двамата според теб в момента е по-добрия боксер? И двамата, гледах статистиката им, уникално много победи. Съперника на Канело няма нито една загуба, но 43-0, да отбележим. Да, това е доста... И мисля, че това е първи шанс за титулата, който получават. За пръв път, да. Да, доказан боксер. Но днес гледах едно клипче на Канело, страхотна форма. От тренировъчната зала впечатляваме с бързината си, така че все пак мисля, че Канело ще успее да защити титлите, но смятам, че матч ще бъде много на кантар. Тук е сега, мисля, че е момента да си поопонираме малко, защото аз пък съм на страната на Монгуя. Не защото подценявам Канело, просто защото в това момче има жаждата за успех. Преди време ще те излъжа, сега ще цитирам човек, когото, нали, сега не си спомням името му, но много ми хареса тази мисъл, че винаги си личи, когато един боец е гладен. Гладен за успех. Канело постигна толкова през годините, безспорен световен шампион в три дивизии, ако не греша. Опита се дори да се качи в полутежка, но вече там разликата беше голяма, да, с Биво, просто ние момчета са прекалено големи за неговия ръст. Но Монгуя, ако не греша, 27 годишен, 43 победи, нито една загуба. Гледах по последния матч, беше светкавица, толкова бърз, толкова силен. Аз лично очаквам той да поднесе една... То няма да е голяма изненада, но категорично ще бъде изненада, ако отнеме поясите на Канело. Абсолютно. Пак казвам, ще бъде най-вероятно много равностоен матч, но Канело за мен си е класа и смятам, че все още той е постигнал много успехи, но не смятам, че жаждата му за доказване е угаснал и не вярвам да иска да почне. Смятам, че пак е в топ форма, що ми излиза в толкова тежък матч. Той е боксер, който може да избира опонентите си. Доста хора споделя това мнение и се хвърля в такава битка, в която смятам, че отново ще го накара адреналина му да бъде вдигнат доста високо. Аз не се съмнявам в подготовката му, нито в качество му, просто за мен по-младия и той всъщност сега проверих 28 годишен е всъщност Монгуя, на прага да стане, ето това пак, нали, да повторим, на прага да влезе в своя пик, а какъв по-добър начин от това да добавиш скалпа на великия Сол Алварес във визитката си. Доста голям шанс му се отдава, който е напълно заслужен. Интересна битка и аз се чакам с нетърпение и даже и там мисля, че битката няма да все пак да стигне до края. О, ето, тук пак имаме още един спор. Аз пак залагам, че ще има съдийско решение. Аз смятам, че Канело ще се справи с него. И двамата са изключително здрави, здрави брадички, знаят какво правят на ринга и умеят да се бранят, така че ще е интересно. Само да погледнем пак 4 май в Лас Вегас. Двамата ще ни предложат, аз съм сигурен, една от битките на годината. Ще само и да стане факт след месец и половина, да, месец и няколко седмици, две седмици, нещо подобно.
Мисля, че с теб обсъдихме почти всичко важно. От миналата седмица беше най-важното BKFC-то да му обърнем внимание. Сега нещата, които предстоят, пак е една доста интересна седмица. Ще има и UFC, ако не греша, OnePro всяка седмица си има. Да. Следим всичко заедно с теб, за да може да го предоставим на нашите читатели, на нашите зрители в BoecBG. А ние тук от Боен клуб BoecBG, нашия подкаст. Не знам какво друго останало, освен да си кажем. Благодаря ви, че сте с нас и до следващия път. Абсолютно. До скоро.